Коя е колата, която би накарала всеки да се усмихне само при вида й? Трабанчето, естествено. Тази уникална порода си източно-германска марка от години се е превърнала в своеобразен символ на близкото ни минало, а на 7 ноември тя отпразнува 63 години от първото си слизане от поточната линия. Предвид на установката, поредното ни мероприятие пропадна. Успяхме чисто случайно, имахме оговорка само с един колега, той случайно присъства, т.е. по негови си, той е малко пътешественик, пада, разхожда се непрекъснато по планини, по пещери и къде ли не. И оказва се, че мига в който аз пътувам по мои си дела, той е тук. А пък от много време имах желание да се отбия в този район, да видя пещерите, нали, забележителностите, които са тук. И мига в който той сподели, че ще пътува насам, аз му казах, че искам да се отбия тук и нещата съвпаднаха. И мига, в който го споделихме това и започнаха колегите да се прилепват към нас и в един момент, както виждате, се събрахме толкова хора, че просто още не мога да го повярвам. Защо, нали, днеска се случиха тия неща? Ами за това, защото на 7 ноември 1957 година излиза първият Трабант от поточната линия. И от тогава се чества като рожден ден на Трабанта. Тази година е 63-я рожден ден на Трабанта. На 9 ноември 1989 година пада Берлинската стена. С падането на Берлинската стена много хора свързват кашона, както някои го наричат, картоненият тигър, сапонерка и всякакви, нали, други шеговити, а в някои случаи дори и обидни обращения. Той става символ на събарянето на Берлинската стена. От 4 години започнахме редовно, вече като национален клуб, започнахме да се събираме, да си честваме. Тая година, предвид на обстановката, условията ни бяха и подготовката ни беше направо казано символична, защото двамата с колегата Петьо успяхме, нали, да, за съвсем краткото време да направиме тази подготовка, да измислиме тея, нали, шеги за качки с доктора и с санепидстанцията, която напръска и дезинфекцира целия район. Така че в края на краищата, нали, трябва да си направим нещо весело и интересно, никой няма да ни го направи, но това е вече четвърта година, откакто започнахме организирано да си честваме, нали, рождения ден. От по-рано имаше 50 годишнина, 55 годишнина, но това бяха организирани от ретро клубове, които са, нали, много по-големи от нас. Ние сме сравнително малък клуб и доволен съм за това, че и времето беше с нас, че се събрахме, нали, хората, видяхме се, поприказахме си, похвалихме се с колите си. Както видяхте, има какво да се види от тях, доста лъскави коли са. И най-вече, че тук се оказаха най-сериозните трабантаджи. Другите, които не са дошли, могат само да съжаляват. В България са се запазили невероятни експонати, а любителите на трабант с гордост ги показват и радват всеки случайен минувач. Може ли да ми разкажеш малко повече за автомобила? Този автомобил, прекрасен Трабант син, е подарък за един мой рожден ден от моите най-добри приятели и от жена ми, нали? Като беше изцяло реставриран. В смисъл, той беше много изгнил, много стар, нали? В смисъл, ще беше в плачевно състояние. Гуми, нали, кърпене. И в един прекрасен ден реших да го разглобя целия от до. И го изкърпихме, смениха му цвета, защото той е като моя първи трабант, когато бях на 18 години, имах трабант от моя дядо. И така ме връща във времето, нали, което бях млад, този трабант. Реставрирахме го, всичко е в автентичен вид. Няма никакви подобрения, в смисъл багажника си е от трабант, тапицерията, по таблото, двигателът си е едно към едно, както е заводски, джанти, гуми, нали, фарове, всичко, в смисъл няма, това държа да бъде автентичен трабант, да няма никаква разлика от това, както е излезъл от завода. А може ли да ми разкажеш какво е усещането да караш трабант? Определено не е като да караш чисто нов автомобил, нали, от тези модерните, но е специфично усещане, което само тази кола го придава, нали, усещаш как се сливаш с пътя. Нали, ти си рано, няма хидравлика, нали, смисъл, усещаш волана перфектно, изцяло мощността на колата е реална, тези 26 коня, нали, което е мощността на двигателя, и е много приятно да се кара. Трабант, определено. Препоръчвам на всеки. Подробно
подробности за 63-я рожден ден на марката Трабант разберете много скоро само в програмата на Хоби ТВ.